Здравейте, днес ще ви представя една много лесна тортичка от бишкочи. Необходими са ви 2 малки кутийки за квасена сметана, 1 чайна чаша пудра захар, плодовете от един компот от кайсия или праскова и половин чайна чашка кокосови стърготини. Всяка една от бишкотите потапяме в сока от компота и редим в тавичка. Отгоре слагаме от сместа. Отгоре завършваме с крем. Може да украсите с плодове по желание. Аз сложих боровинки, защото пасват идеално на тази торта. Оставих в хладилника да се охлади и за да се напоят бишкотките за около 1 час. Ако рецептата ви харесва, се абонирайте за моя канал в YouTube.